Ние говорим за качество, ние говорим за строителство, ремонт или инхаус, кога бяха добри, кога бяха лоши. Инхаус договор за Хемус, например, Северо-западния скоростен път, не е опътна, за това, когато местно обществено присъпочва, не дадете дето ми да кажа неща, е много порочен, а не стан договор, но отбрезвато, вие също имаме инхаус договор. Кога бяха порочни, когато Гент изключваше тези договори, или когато в момента са окей тия договори, когато се работи по тях и се плащат над дадените аванси. Стотинци милиони лева. Над 420 милиона да са платени над авансовите от двата инхаус договора. Сега не са порочни, че нали така. Аз поне не виждам подобни реакции на публичното и обществено пространство. Бяха порочни, като Гент беше на власт и бяха лоши. И малко като паднаха на власт. Вече не са порочни, работи се по тях и се разплащат стотинци милиони. Повтарям над дадените аванси. Мога да инвестирам по участници. И по тази първо, кога? В септември, примерно, по Хемус 35, но по лот 1. Участък 1. Няма да казвам какво стои. Това ще кажа, но преди че. Той сам си казва. Ще политизирам. По лот 3, 42 милиона. Северо-западния път над 200 милиона, само септември, октомври, но. Това са аванси. Не аванси, над дадените аванси. Над дадените. Над 400, повтарям и 20 милиона над дадените аванси. Значи, пред нас всичко беше лошо. Ама за същите линии? Аз един тази не коментирам, може си имат чували сте следващо. Аз казвам принципа и говоря на общо основание, защото са важни принципите, както в ръководенето на пътния сектор, така и на участниците в няма така, разбира се, на всички участници, може би в тази среща и други подобни. Да се случва същото и за авансите. При нас беше лошо даваме аванси, които сме обезпечили. Ама видите ли, ние сме давали аванси, още няма с това решение. И на Руси Велико Търново, същия Шишко, който ми присъства днес, даде 105 милиона и 100 хиляди лева аванс на фирмата, която споменахте преди малко. Ма защо се плащате да казвате? Ма не, аз не няма да няма лошо договор, за мен е абсолютно законен. Процесът е, законен. Процесът, обществената поръчка е минала през съдебни инстанции. Аз не виждам нищо лошо в това. Как не виждам нищо лошо в инхаус процедурата? Не виждам нищо лошо и в договорите, които не сме изключили, ще говоря за Ботек, когато не искам да ви сега да кажа. Но ние бяхме запознати от същите този човек, че това е нещо от порочно даването на аванси, без видимо разрешение. На сайта на МРРБ още стои новината от времето на Трето Митко за освобождаването на бивши там от управителния съвет, две лица от управителния съвет, агенция пътни инфраструктури, без учението пише като мотив. Плащали са аванси без видимо разрешение и предпосметна документация, инвестиционни проекти. За Русе Велико Търново не също нямаме проект, план график за Русе Велико Търново платен аванс за декември 105 милиона миналата година. Проектът трябва да е готов ноември план график тази година. Аз имам разрешение в най-добър случай трябва да бъде готово 24 януари месец. Тоест година е нещо след даването на аванса. А затова никой не коментира, никой не говори, минава между капките, когато ние го правим лошо. Аз не казвам, че е лошо. Там не закон се оправя, спазване буквата, запетайката на закон. Добре. Така, още само нещо, две новини да кажа. Какво се може би на въпроса? Ние си говорим за ремонт на пътища, говорим си за качество на ремонт. Вие знаете, че от 1 април нашето пътище става безпътна пътища. Това знаете ли? Знаем. Ами, знаете ли, уважаваме темели, български граждани, че цялата тази година няма да има договори за пътна пътища. Утре тук няма да може, да се запълни с механично, както се казва, лични карпежи по нашите пътища. Защо ли? Защото предсрочно бяха прекратени тези 10 щопа за текущ ремонт и поддръжка. Предсрочно бяха прекратени. Глупост беше това, че са над възложени така нататък. Има решение на съда, или Бургаски административ, или Върховен съд по отношение на Върховен съд. И нямаше да критикувам въобще, ако не бяха платили над възможности тези няколко по същите изговори. Но да кажем, прекратени договори, след договорите, които в момента са на лице за зимното поддържане, които с удължаването на 15 март до 1 април ще действат. От 1 април ние станете тези в България, това е наистина въпрос на националната сигурност. Тук трябва и всички органи компетентни да се намесят в случая, тъй като търговете за пътна поддръжка
Веднъж бяха въвели от редовния кабинет Петков. Аз не казвам, може би да добит тръжни процедури. Но една тръжна процедура от подобна аспект, това е стоимостта, са нужни няколко месеца. Няколко месеца, поне 7-8 без очакването да се сключи договор. Три изречения. Да. Преди две седмици бяха стартирали 10 процедури и вред за убедени да не са може проче до края на годината, няма да има договори и няма да има пътна поддръжка. Изключая, че тези договори са рекордната обществена поръчка на и последните, не последните, откакто се струва пътен сектор и пътна поддръжка в България, 3,6 милиарда лева. Със средно завишение на цито 49% средно от прекратените договори. Това е била целта да стоим с 50% по-скъпи. Пътища, окей, 49% по-високи цени. 49%. При инфлация от под 20%, тя е убийствена инфлация по чоба на всички, но не си казвам 19,2% инфлация. 49%. По някои от параметри съм си ги подчертал, като например гравиони за отърпане на свлачища имаме 266%. 2,6 пъти повече. По-високи лични цени преди тия договори.